Като ходиш в парка и не казваш на маймуната: здрасти, чичо, какво става? Изключваме теорията от едноклетъчно да сме достигнали до тук, да правим филтринг на мотор между колите в трафика. Малко се съмнявам в тази теория. Искам да говоря към хората, които не вярват в Господ. Които се наричат атеисти. И тук последно време си имам взаимодаване с такива хора. А масово са... Аз им слагам така заглавието неосатанисти. Какво означава неосатанист? Е човек, който е прикрит сатанист, който не си признава, че е такъв. Защото атеистите имат едни и същи доводи, които могат да твърдят, че в днешно време стига да иска човек, може да открие откровенните отговори, които са там заложени. Дори не само чрез Библията, защото за атеистите Библията тя не служи като доказателство, а като научна фантастика. Но също има и много добри странични книги, които са написани от професори по математика, по химия, по биология. Един от любимите ми апологетик хора е Джон Ленокс, професор по математика, който е завършил в Кембридж и е преподавател в Оксфорд. Има прекалено много книги, които е написал точно по тая тема. Една от известните му книги е "Науката погреба ли Господ?". Фактически точно обратното показва книгата, че науката води към Господ. Така че чисто откровено искам да ви помоля да се замислите, да сте абстрахирани от досегашните ви вярвания и да допуснете нещо ново и различно. Че е напълно възможно да има Господ и Създател. Да може и да говорим за еволюцията и за теорията на Биг Банг, създаването на света. Също са антипод на християнските вярвания, защото като ходиш в парка и не казваш на маймуната: здрасти, чичо, какво става? Абе? Аз имам и други версии за Чарлз Дарвин и неговата теория. Не са мои размисли и страсти, просто това са други източници, които знам единствено едно от най-важните неща, че той е бил в напреднала възраст и е от различни общества. Е бил форсиран да заключи теорията
на еволюцията. Един друг аналог пък на Big Bang Theory, теорията за големия взрив, е как е възможно в точните условия, точното време да стане взрив и да създаде абсолютно този перфектен баланс и механизъм на Вселената. Нали, изслушваме теорията от едноклетъчно да сме достигнали до тук, да правим филтринг на мотор между колите в трафика. Малко се съмнявам в тази теория, честно да бъда честен. Аналога беше за теорията за големия взрив е за един принтер, който си представете, че дефект и картриджа с мастилото избухва и случайно пръските от мастило попадат на белия лист и какво да видиш, оказва се, че имаме някакъв роман, написан перфектен роман, който е бестселър. И то не е перфектен роман, ами най-добрият роман, който някога може да напише и да създаде. Само чрез произволна експлозия на картриджа в принтера, в мастилния принтер. Моля ви, помислете на тази теория. Не е ли малко фантастична? Дори по-фантастична от смятането за липса на първоизточник, който е нашия Създател. Отец Исус Христос и Святия Дух, нашия триединен Господ. Искам да ви поощря да обръщате повече внимание на Господ чрез отваряне на Божието Слово, на тази свещена книга, Библията. Всички знаем, че изразходваме достатъчно дълго време в скролване на телефоните си и какви ли не други неща, но колко от нас отварят Библията и се замислят над това, което четат и най-вече се опитват да го прилагат в животите си. Защото какво е вяра без дела? Какво ако само казваме, че вярваме, а си оставаме същите хора? Оставаме да бъдем въвлечени в тъмнината, защото глава 7 на Матей казва, че трябва да пазим окото, защото ако окото гледа в тъмнина, то ние ще сме пълни с тъмнина. И обратното, ако окото гледа към светлина, ние ще бъдем преизпълнени със светлина. Нека се опитваме да бъдем по-добри, защото в днешно време това е прекалено трудно звучи сякаш. Заети сме, стресирани сме, часовника постоянно ни гони. Днес видях едно кратко видео, което един мъж си пие кафето сутринта и казва: чакам да закъсня, защото да започна да бързам, да не закъсня. Малко така наобрижва света, че
запълва всяко свободно пространство с житейските ни проблеми. Нека намираме някакви свободни пространства за хобито ни, за вярата ни, най-вече за отношението ни към Господ и връзката. Която ние трябва да изградим с Него. Нямаме ли връзка с Господ? И Той ще каже: аз не ви познавам. Аз нямам връзка с вас. Оставям това за размишление. Хайде, имайте хубав ден. Аз продължавам да пробивам напред трафика и се прибирам вкъщи. Да се радвам на останалото свободно време. Бай!